Новият диагностичен център превръща инфекциозната клиника на Военно-медицинска академия в единствената у нас, в която се извършва комплексна услуга. Диагностичният център е оборудван с скенер, рентген и ехограф, разполага с кабинети за прегледи и тестване, а обработката на взетите проби ще се прави в досега съществуващата вирусологична лаборатория в сградата. Това дава един завършен облик, първо на клиниката, второ комплексност в диагностиката и лечението на пациентите, които могат да бъдат достатъчно изолирани от останалите пациенти. Ние не забравяме, че има и много други болести, освен и от инфекциозните, въпреки че се намираме във вълната на пандемията. Така че могат да използват всички останали този опит и този проект, за да се реплицира в България. Изграждането на диагностичния блок е част от концепцията за развитие на катедрата по инфекциозни болести на Военно-медицинска академия. От изграждането на отделна сграда в началото на 90-те години на миналия век, оборудвана с система за вентилация, обеззаразяване на въздуха и с инсталирана шлюзова система за достъп, която при затворени врати изравнява налягането и извършва ограничаване на достъпа на заразения въздух, през собствен диагностичен център, който започна да функционира от днес, и с бъдещ проект за собствена реанимация, която да затвори напълно цикъла на лечение на инфекциозните заболявания. Диагностичният блок ще работи денонощно, образните изследвания ще се правят от лаборанти, а резултатите ще се разчитат дистанционно от специалистите. Проблема с COVID се оказа, че има един патогномоничен симптом. Дори и да е отрицателен пациента при от PCR или бързо тестове, ако видим рентгенов образ с така нареченото картина на матово стъкло, това 100% е COVID инфекция. Тоест ние решихме един от важните проблеми за диагностиката и бързото хоспитализиране на пациентите, бързата терапия и проследяването, за да не достигнат болни до така наречения пост-COVID синдром, който също се явява, вече започва да става проблем за обществото. Има хора, които няколко месеца подред продължават да страдат от тежка умора, от така замайване, загуба на концентрация и на памет. И това е много важно, максимално рано да ги започнем. Освен това, ние сме снабдени с най-съвременните лекарства, които в момента ги има в света, и ги прилагаме тук. Нали? Това е моноклонални антитела, рамдезивира, всичко каквото се прави навсякъде по света, тук го имаме и го прилагаме като ежедневна практика. Трябва да кажа, че резултатите наистина са много добри. Продължава и работата по изграждането на инфекциозна клиника във военната болница в Сливен. Предстои да се направи специализирано отделение във военноморската болница във Варна.